Така, срещите ми с екипа на портала са били много живота променящи и дълбоко докосващи и съм много благодарна. Ние също сме благодарни, аз съм благодарен и на вас, и на всички, и ние винаги сме се старали с чисто сърце да подкрепяме всякакви инициативи, които са основани на ценности и неизменност в тези ценности. И въпреки, че от 2016 година аз съм този, който задава въпросите, нали? Между другото, аз изобщо не бях планувал да задавам въпроси, когато създавахме Портал 12. И сега за първи път и така предложих и на Невена, аз да съм от другата страна и вие да задавате въпроси, без да има подготовка, при пълна импровизация. Може би повечето от вас не знаят, че когато правим вече години наред, почти 8 години интервютата в Портал 12, ние нямаме подготовка с въпросите, всичко е импровизация. И в този смисъл бих ви споделил, че най-важното нещо, за да зададеш въпрос, на който да можеш да получиш адекватен истински отговор, е този въпрос да се е родил от тайната на твоя дух. Тоест, дори не от сърцето ти. От тайната на твоя дух, откъдето идва пълната чистота и би го казал там е пълната нула, т.е. тая нула, която не обременява въпроса с нищо външно, но в същото време съдържа в себе си целият потенциал, който можеш да получиш като чист духовен отговор. И естествено не винаги съм успявал да измъкна онова, което така сме излъчвали като импулс, защото задаването на въпроса е нещо като това да си в гора и примерно ако викнеш, това Омран го казва, ако викнеш в гората любов, когато вибрациите на тази дума се резонират в скалите, да кажем, от всякъде се връща любов. Ако викнеш омраза, връща се омраза. По същия начин и с въпросите. Ако ти зададеш умствен въпрос, няма вариант да получиш дълбинен отговор или истинен отговор. Аз 15 години съм работил преди Портал 12 в конвенционалната журналистика и там разбрах как питащите въпроси всъщност те дори не знаят какво питат. Не само, че в повечето случаи това им е написано, издиктувано и се получава една като трагикомедия. От една страна те не знаят какво питат, тъй като са в съня и съня на ума задава въпроса и те пък отсреща получават отговор отново от умствени хора, които са също в съня и се получава една такава илюзия, която се увеличава като един тъмен облак и накрая този тъмен облак, знаете през телевизорите и медиите конвенционалните, какво се случва. Заради това, когато започнахме Портал 12, аз казах, всеки един въпрос трябва да идва в най-лошия случай от сърцето, но преди всичко от тайната на твоя дух, която е вътре. И бих ви споделил още, че истинският въпрос никога не е натоварен с очакване за отговор и истинският отговор никога не е задължителен. Онези, които се опитват винаги да отговарят, те не са в сферата на мъдростта. И така, съвсем няколко просто неща е така да ви споделя. Забелязал съм, че повечето хора търсят до някъде някакво общуване с мен, защото знаят, че аз съм общувал с същността. Разбира се, на различни измерения, така че ако мога да ви предам нещо от тая същност, ще се радвам. И избрахме темата да бъде 33 въпроса, защото 33 е много специално число. То е не само числото на Христос, а това е числото, което означава, че ние трябва да приложим на земята в земното троичните принципи, за които учителя Бен Садона говори, а именно любовта, мъдростта и истината. И така. Очаквам, добре сте дошли с вашите въпроси.
Не обещавам да отговоря, нали? Но, между другото, само преди да се осмели първи, който е, забелязал съм, че най-хубавите въпроси се пораждат в един вертикален миг, в който няма време. Никакво време, никакъв ум, никаква сътвореност. Просто те са едно изливане на нещо, което е над нас самите. И така. Но пък и най-хубавите отговори често са оставали в безмълвието, защото в безмълвието е истинската обмяна не между душа и душа, а между дух и дух. Така че всичко, което сте чули до сега, е само един компромис. И така, нека да не прекалявам. И така вдигна летвата, че трябва да се подготвим поне на сърцето да го кажем. Не, аз просто ви споделям моя опитност. Още нещо последно. Забелязал съм за тези 8 години, докато вземам интервютата, тъй като аз не съм журналист. Някой да не се обърка. Аграрна икономика съм учил. Никога не съм се занимавал с професионално в този смисъл да съм завършил университет или нещо този род. И забелязал съм обаче, че въпросите, които започват с К и въпросите, които започват с З, винаги са обречени на провал. В смисъл, истинския дълбинен въпрос никога не започва с К, защото буквата К е буква на раздвоение, ако не бъде преобразувана, разбира се, след време. И буквата З, знаете също, тя е малко по-лек вариант, но истинския питаш никога не знае въпроса защо и за въпроса как. Но, разбира се, днеска може да има изключения. Ново ниво вдигна летвата. Доста хора се отказаха да се това. Не. Ето, защо казвам това? За да имаме мярката. Когато имаме мярката, вече може да имаме път към истинността на нещата. А ако нямаме мярката, сме в общи приказки и илюзията. Идеята е ние да имаме поне някаква базова мярка, за да може да навлезем в истинността или по-скоро истинността да навлезе в нас. Защото пътя е такъв двустранен. Заповядайте. Лекцията сигурно ще бъде 0 въпроси. Сега, този купол, който си го направил, той е като една нула, нали? Обаче цялата е изградена от много тройки. Тъй, че няма да бъде нула. От всички хора, с които си общувал, кое те впечатли най-ново като знание, като истина, предана към тебе? Значи, първо, не всички са хора. Добре. И мярката в наше време в словото, за мен, това е Елиазар Хараш, категорично. Тъй като той е показал на слово и на дела в живота, чрез прилагане на това, което говори, как когато човек има един абсолютен идеал, не висок идеал, а именно любовта, как тази любов може да бъде приложена във всякакви условия, независимо от противоречия, конфликти, независимо от всички форми на дуалност в света. Той просто е показал как любовта е над всичко и облагородява дори самото зло, когато то се проявява. И той ми е показал как се изпълнява на практика завета на Христос: не съдете. И не само това. Просто любовта като принцип. Принцип, т.е. тотална неизменност във всички условия. Той ред на мисли, той каза, че вече последното ви интервю 40 000 души и друг път е казвал, че ние трябва да създадем бъдеще. Вървим ли по този път вече? Или
За сега не може да се разговори повече по този въпрос. Ние във всеки момент на вземане на решения създаваме бъдещето, т.е. посяваме го. Тези 40 000 души, за които той говори, бих казал, че са тези, които в момента, благодарение на тях, се спира една голяма катастрофа, която иначе би била с унищожителни размери не само за България. И в този смисъл, независимо външно какви неща се случват, има вече доста стабилно ядро от души, които посяват нещо, което ще устои дори много напред във времето. Но истинският ученик никога не се интересува от бъдеще. Нали? Той трябва да живее в мига, защото той има и на едно място в Библията е казано: всяко нещо, което става сега, е станало вече. И всяко нещо, което ще стане, е станало вече. И това е от погледа на Бога. Защото за Бог няма време. То е над лентата на миналото и на бъдещето. За него всичко е настояще. Така че този въпрос до някъде е свързан с страха от бъдещето. И много хора се го задават. Затова и повечето видеоклипове в интернет са свързани с пророчества, с бъдеще и така нататък. Но истинският ученик, ако е центриран в това единство, което учителите показват, всички големи духовни учители показват единство като принципи. Там минало, бъдеще, всичко се събира в една точка и там изчезва и този въпрос. Аз казах, че той казва че го трябва да го създадем. Въпросът ми дали го създаваме вече. Създаваме го всеки миг. Опиши, моля те, в какво състои красотата при хората, които са се устремили директно към истината, пренебрегвайки преди това да минат през порталите на любовта и да бъдат припознати от нея и от мъдростта, които са първите 2 стъпки. Не са това първите стъпки. За да стигнеш до любовта и до мъдростта, които да те отведат вече в истината, трябва да си преминал първо през преобразяването на самия себе си, от човешко същество да станеш духовно същество и след това от духовно същество да станеш божествено същество. Тези първи стъпки са свързани с това да можеш първо да преобразуваш злото в себе си, злото в околните, т.е. за теб то даже да изчезне, да го няма. Абсолютно във всичко да успеш да преобразуваш, да премахнеш, да не виждаш двойственост в нищо. Просто да виждаш единството във всичко, дори там, където изглежда външно като голямо противоречие или като голяма провокация. Примерно наскоро има много голяма провокация срещу така нареченото външно братство, но малцина хора успяват да видят, че това всъщност е лявата ръка на учителя, която действа активно, защото учителя е над доброто и злото. Той е над тях, тъй като самия той принцип на любовта на най-високо ниво. И там, където доброто, т.е. дясната ръка не може да напътства душите, учителя с пълно право използва лявата си ръка, т.е. с методи на злото, да коригира там, където има застой. Защото застой е по-страшен от много други неща, които за хората иначе са страшни. Тъй като застоя може да въведе, то може да погуби хилядолетна еволюция и да доведе съществата до дяволизиране и до демонизиране. И заради това, чрез инструменти на злото, той сега ще ги вкара в трудни ситуации, в които ще ги накара да мислят, да не превръщат учението в някакви външни светли мисли, в някакъв фестивал там на Рила, защото учението е духовна школа, сериозна, която трябва да се занимава с всички сериозни въпроси на битието, а то не е просто сбирка и приказки на повърхността на нещата. И в този смисъл пътя, за който казваш, към истината, той първо минава през трансформирането и преодоляването на дуалността, на злото и на всички тези неща, докато човек се изчисти и
това е много далеч над илюзията, че някой като спрял да яде месо, че е бил изчистен или като спрял да пуши цигари. Нали, изчистването означава ти да излъчваш светлина и в тази светлина да се отразява Божията воля, реално се отразява в тази светлина и ти ставаш носител на тази Божия воля, когато постигнеш това истинско изчистване. И това не пречи дори външно да изглеждаш за някои хора неразбираем или дори подозрителен. Защото е важно онова, което става вътре в тебе, вътрешните процеси, и те се премерват най-добре след време по плодовете, които дават. И чак когато човек трансформира всички тези дуалности и влезе в единния център, този център на единството, който е бил наука в Древен Египет, тогава вече има право да върви към мъдростта. Тази мъдрост да бъде облечена изцяло в любов. И само така се влиза в истината, което означава край на света. Третия въпрос ли беше това? Да. Още. Айде, от мен има един четвърти, аз ще ми върна към мотото на фестивала "Осъзнат живот на село". Да. Това и миналата година беше нещо подобно, селски ренесанс. И това може да коментираш връзката между духовността, осъзнатия съвременен живот на село, израстването, личностно. Кратко или дълго да отговоря? Дълго! Средно, добре. Моето детство е преминало на село. От 8 години живея сега изцяло на село. И това, което е основното като разлика пред живота на село и живота в града, е, че живота на село дава съхранена връзка с природата и духа на нещата. Духа на нещата, които са в самата природа, т.е. така наречените природни духове. И когато имаш тази съхранена връзка и този импулс с природата, че започваш да вибрираш в един естествен природен ритъм, който е свързан и с сезоните, и с деня, и с нощта, и с изгревите, залиците. В един по-напреднал етап започваш да разбираш езика на цветята, езика на птиците. Изобщо неща, които в съвременния градски начин на живот няма как да се разкрият пред погледа ти. И изобщо за мен не съществува въпроса дали да се живее в града или на село. Извинявам се, сигурно тук има доста хора, които живеят в града, но това е наказание. И единственото, което може да оправдае пребиваването в града, за мен, затова казвам пребиваване, това не е живот. Там е умиране като цяло, но единственото, което може да оправдае пребиваването в града, това е ако успееш да живееш в духа си. Да живееш в духа си и тогава вече може да си в града и да не ти пречи да си в града. Ако живееш в духа си, разбира се, и на село може да живееш в духа си, но за тези, които търсят път към себепознание, животът на село дава всички условия за това. Но и трябва преди това да си го посял като доста старания, воля, намерения, за да се случи да живееш в такова село, където да имаш най-добрите условия за теб самия. Най-добрите условия не означава най-лесните. Понякога трудните условия на село съграждат много безценни качества, които иначе на човек ще му трябва години, за да ги формира. Само един кратък коментар. Добре. Много ми харесва и усещам това, което казваш. Аз също мисля това, обаче за много хора, защото аз се занимавам с тази тема за миграцията от градовете към селата. Аз съм еколог и ми прави впечатление, че хората мигрират, отиват на село, нали, заживяват там, обаче си носят градския товар и градския багаж. И става, нали, тази глобализация, след едно, че на селото, това, нали, което ти каза, да усещаш духа на нещата, да не го усещаш. Е трудно за тях да го усещаш. Според заслугите се раздава живата връзка с природата. Защото когато ти ще работиш един час в градината, осъзнато, когато докосваш пръста като жива материя, когато виждаш всички духовни процеси от семката до плода, дори в взаимоотношенията между бурените, това съм го говорил и на други срещи, виждаш как всичко, което е написано в духовните книги и в големите духовни учения, всъщност го има в градината ти.
и не е нужно да ходиш нито в Индия или в Тибет, за да видиш смисъла, защото смисъла е на една ръка разстояние. Да не кажа и по-малко. Градината може да е вътрешен процес. Именно. Големите, които са... Тя преди всичко градината е вътрешен Така процес. че дали в града, то по-скоро пак мярката Елязар Караш да живее в града. Елязар Караш не живее в Той града. не живее в града, да. Не живее и на земята. Там го няма. Добре. Абсолютно прав си. Преди всичко, ако някой е слушал на Райовци за мистиката в градинарството, там казах няколко неща. Преди всичко е важно ние да култивираме духовната си градина и да я напояваме с живата вода, защото само живата вода може да даде живи плодове. А тези живи плодове да израстат като духовни плодове в съзнанието ни и в сърцето ни. Кирил? Аз си признавам, че е трудно да се задават въпроси. Но пък също си признавам, че съм имал моменти, в които гледам твои интервюта и вътрешно много се дразни. Ей, как задава този въпрос сега толкова? Колко си говориш, тъп въпрос. Знаеш ли за колко много въпроси съжалявам пред вас? Никога не съм го казал. Искам да ви кажа, че много пъти правя компромиси, като задавам въпроси. Обаче знам, че има определена група души, заради които трябва да бъдат зададени. И понякога се случва да задам въпрос, който е в пълен 100% конфликт с това, което е вътре в мен. Обаче трябва да го задам, защото знам, че по този начин ще излезе. Това е все едно да отидеш на... В селата имаше едни такива помпи от герана. Трябва да натисна, за да излезе водата. Няма как. Ако ме питате последните няколко години, даже изобщо не искам да знам въпроси. Обаче налага се, защото имам дълг и трябва да го направя. Въпросът, както казах в началото, той трябва да излезе като един дълбинен трепет от тайната на духа ти, да се отрази и да се върне от дълбоката мистерия на духа като отговор. Иначе по телевизията ги има другите въпроси. И така. На къде трябва да се насочи съзнанието по време на блуждаещите? На къде трябва да се насочи съзнанието по време на блуждаещ ум? Избираш нещо, което е неизменно. Към нещо неизменно. Примерно, то може да кажем, висок идеал някакъв. Който е неизменен, ако щеш най-просто. Насочи си вниманието към Слънцето. Пример за неизменност и за постоянно даряване. Или пък към образа на някой учител. Към нещо неизменно. Това е. Какво ще рече най-благоприятните условия на село? Кои са тия най-добри благоприятни условия? Най-благоприятните условия са индивидуални за всеки. Не означава, че те са лесни, както казах. Може благоприятно условие за дадена душа да трябва да се нанесе в срутена къща и с лоши комшии, примерно. Или почвата в градината да не е обработвана от 30 години. Това е благоприятно условие, защото ще може да тренира търпение, неосъждане, постоянство, много неща. Тоест, благоприятното е онова, което е ценно за душата. Да, дори да не е приятно. Дори външно да не е приятно, да. Айде, седне. Седем трябва да е свързано нещо с силата, може би. Би ли разказал нещо за силата? Добре. Няма да подсказвам за следващия. Защото предния шестия въпрос беше много хубав. Той беше много земен. Много земен шестия, защото 6 е земно. Силата. Силата е над енергията. Навсякъде има енергия, около нас, във всичко. Тотално във всичко има енергия, но не навсякъде има сила, а силата е само Бог. И когато Бог излъчи силата си, той може да канализира енергията според както е неговата воля. И човек може да има силата само ако има чисти действия и ако спазва божествените принципи.
Иначе може да прави всякакви енергийни практики, много са модерни напоследък. Само, че енергия не означава сила. И заради това тези хора, които правят енергийни практики, те много често рухват след като са ги правили и трябва постоянно да се захранват с нови и нови, защото енергийните практики не дават сила. Те дават енергия, но не е сила. Ама тя енергията си е навсякъде. Сподели, моля те, какви са начините за различаване и преодоляване на духовната гордост, която наблюдавам, че е често явление. На различаване и... Различаване и преодоляване. Да, значи различаването се дава само на чисто съзнание, първо. Чисто съзнание то може да различи къде има и къде няма духовна гордост. Духовната гордост е, бих казал даже, в смисъл, тя е психическо отклонение. Тя не е духовно отклонение, защото духовната гордост, тя не е духовна. А тя е гордост на егото, която се е замаскирала с духовност и за съжаление има много такива хора. Но допуснато е да ги има, защото те спомагат после да се стигне до това различаване, за което питаш. Има и друго нещо, че хората, които ходят при такива хора и самите те, понеже нямат различаване, не могат да разберат дали е духовна гордост, дали не е духовна гордост. Не знам дали. А преодоляването и трансформирането по-скоро? Въпросът е, че ти можеш да мислиш нещо, че е духовна гордост, а то да не е духовна гордост. Това е едното. Но има много хора, които злоупотребяват и наистина имат духовна в кавички гордост. Но пак казах, допуснато е, защото всеки, който не е достоен за чистото слово и за чиста духовност, трябва да ходи при такива хора, за да си учи уроците по левия път. Нали? По десния, като не може по левия. И на тях трябва да им бъдат взимани пари за сеанси, трябва да им бъдат взимани пари за скъпи книги, за ретрити, за така нататък. Чиста духовност няма нищо общо с тези неща. Тя няма общо дори с... няма общо с нищо земно, защото тя е духовност. Преди малко каза някакви неща, които частично отговарят на този въпрос и въпреки това ще го задам. Какво според теб е проявлението на Божественото сред нас? То първо е навсякъде. Всичко като проявление е проявление на Божественото. Въпросът е, че в зависимост от степента на прецизиране на фокуса на всяко едно съзнание, на всяка една душа, то може да бъде различавано, защото може да не бъде различавано. Но на практика всичко е божествено. Някои неща са по-явни, други са по-скрити. Бих казал, че по-дълбинните са по-скритите. Там, където божественото се проявява. Или казано най-семпло, божественото не се проявява отвън толкова ярко, колкото свети като една духовна вътрешна светлина отвътре. И ако човек, допуснем, че за някакъв период няма външна сетивност, божественото може да се прояви вътре в него като лъчезарна светлина, но не светлина тази временната, нетленна светлина. Това беше 9-тия въпрос. Се радвам, че точно като символ на числото 9 духовен въпрос. А 10... Ето тук една дама дигна. Да. Един въпрос така ми хрумна. Дали има неща на Земята, които не са божествени? Като растения, животни, каквото и да било съществуващо. Неща, които не са божествени. Възможно ли е да има неща, които не са божествени? Ами има неща, при които Бог се е оттеглял и е дал право човек или същества да проявят свободната си воля и да създадат нещо. И в този смисъл до някъде, значи той привидно се е оттеглил, до някъде може да има неща, които са създадени от човека като плод на неговата свободна воля и в този смисъл те да не са чисто божествени. Но Бог, понеже пък е дал всички възможности като потенциал на самия човек и на всички същества, така че отзад винаги е Бог. Тоест няма. Като имам предвид не само човек, нали, може да е... Дайте конкретно. Ами, да кажем минерал или растение, което не е... което е с друг характер.
Той има характер, но дълбинният му произход е един. Аз мислех, че му попитате дали злото е божествено или дали катастрофата или нещо това е божествено. То е проявление на божествен принцип. Проявление на божествен принцип, но учителя казва, в гробищата няма Бог. И е прав. Ето, пак един отговор. Нали, Бог не е там. Там, където е приключен даден етап. Те са за въпрос, обаче не това е 11, да. Той зато и сте двете, защото е 11 въпрос. Да. Desde un lugar de silencio profundo, todos juntos, от едно място на дълбока тишина, всички заедно, para abrir en silencio ese espacio en el espíritu profundo. за да отворим в тишина, чрез тишина, това дълбоко пространство. Mi pregunta es, ¿tú quieres escuchar desde tu espíritu profundo? Моят въпрос към теб е, би ли искал от дълбочината на духа си да послушаш Nuestro silencio para que puedas traer la respuesta para nuestra pregunta. да послушаш, да чуеш нашата обща тишина, para Como de un silencio para que tu espíritu profundo escucha el de esta comunidad. И от тази тишина да чуеш. Да, разбрах въпроса. Разбрах въпроса. Понякога тишината, понеже е една много любима тема, тишината може да царува вътре в тебе, като вътре в сърцето ти, в духа ти, независимо от външните условия, от външния шум, от външното говорене. Така че за мен тишината не кореспондира с външните обстоятелства, защото тя е над тях като принцип. Тя е господар над външното. И заради това често има мъдреци, особено източни мъдреци, суфи мъдреци, които външно могат да говорят вицове, смешки, обаче това да не нарушава дълбинната им тишина, от която извира чистата мъдрост. Но приемам, може да помълчим една минута и външно, да видим какъв въпрос би се зародил. И директно да отговоря на него, така ли? Да отговорим. Аз трябва ли да формулирам въпрос, защото не можах да го видя, обаче почувствах нещо. Малко. Или направо да кажа нещо. Почувствах, че всички ние трябва да се спомним слънчевия принцип, който ни е обединявал и преди, и сме били заедно и преди. И ние трябва да си, просто трябва да се спомним. Ние просто трябва да се спомним. И дори когато външното, от което сме съставени, понякога се разпада,
ние трябва да знаем, че то ще се върне при своя източник, така както когато дървото бива изгорено в камината или в печката, то се връща на слънцето. И от него тук на земята остава само пепелта. Ами, според тебе как как ще изглеждат и какъв би бил процеса на училищата на новото време? Голям път трябва да се извърви, за да дойде. И хубаво, че тук се посяват първите семена. И дори тези семена да не се развият по този начин, който е образец, те се посяват преди всичко като принцип в духовния свят и един ден наистина ще има училища на новото време и в тези училища няма да се учат глупостите, които се учат сега в училищата, а ще се учи за живата връзка с природата, ще се учи за живата връзка с всички духовни принципи и неща или това както се сещам са учили децата в Атлантида да посрещат дори най-страшното с дигнати ръце и да казват, когато потопа идва в Атлантида, те си вдигат ръцете и казват: аз се възвисявам над всеки мрак. Това означава преодоляване на целия свят, преодоляване на цялата сътвореност и навлизане в безкрая на Бога. И всичко друго, учене на това как да си успешен, какви материални придобивки да имаш, каква кариера и така нататък. Всичко това е един балон, който рано или късно се пука. И заради това вчера бяхме в София и гледаме толкова много хора презадоволени материално и всичките имат белези на психически и в най-добрия случай ментални проблеми. Нали, и депресия и така нататък. Защо? Защото им липсва същността. Така че в училището на новото време ще се учи за същността, а същността това е как човек да направи връзка с душата си и след това да направи мост от душата към духа. Аз така ги виждам. Представям си ги с много слънчева светлина, с много дърво, стъкло, хубави, с толкова вдъхновяващи учители и разговори, че децата да не искат да свършва учебния час. Talk about the goddess. Talk about what is your relation with the sacred feminine. Каква е връзката с богинята и божественото женско начало? Отваря темата. Конкретно за богинята като женски принципи, така ли? Ами, моята персонална връзка, която аз усещам с мен самия, малко неща могат да се споделят, но моята персонална връзка, която усещам, тя е свързана по линията Египет. Най-вероятно това е свързано с предходни прераждания. Но не мога да кажа повече неща. Не можеш, смисъл не искаш? Не искам. Не трябва. В един по-съществен смисъл няма женско, няма мъжко. Всичко е едно велико единство, което обединява всичко в себе си. Макар че знаем, нали, дължи много неща на женския принцип, но предпочитам да виждам великото единство във върха на пирамидата, а не основите на пирамидата или някои от нейните ъгли. Между другото, като казах сериозно, искам да ви споделя, че в пътя на себепознанието, това вчера си го мислех така, ние трябва да вървим сериозно към сериозното, но без да се вземем на сериозно. Защото иначе, ако се вземем на сериозно, ще отидем във въпроса на Мина, който беше за духовната гордост. Като стана въпрос за предишни животи, какво мисли за регресията? Регресията за мен е метод с миналото, който не е желателен, не го препоръчвам, но определени хора, които никога са нямали каквато и да е свръхсетивна опитност, им е интересно и могат, нали? Но
За мен методите, свързани с практиките, свързани с миналото, не са за препоръчване. Защо? Защото те активират енергията, става въпрос по-рано за енергията, включително по-фините духовни енергии и концентрират в точки в миналото, които не са реални вече. И изпускаш мига и по този начин не можеш да посееш ползотворно бъдеще. И още повече, че има много отклонения, когато даден човек започва да се асоциира с определен образ от миналото и тотално става каша, пък ако самия този, който прави регреси, си поукраси нещата, защото има и такива, които реално нямат чиста духовност, която да те води като водач, жертвено да влезеш в миналото, за да видиш нещо, което да ти помогне реално. Аз до сега не съм срещнал нито един човек, който регресията му е помогнала. Нито един. Напротив, срещнал съм много, на които регресията им е айде не попречила, ми е усложнила живота. И даже бих казал съкратила. Аз имам въпрос. А за прогресията какво ще кажа? Прогресията е една хубава... Да, не съм против регресията. Да. Казах, че е лоша практика. Не съм против, не вземам позиция за регресията конкретно. А за прогресията? Прогресията е една практика, това е 15-ти въпрос, ще ги броим, която трябва обаче да е лишена от мечти. Ако е чиста прогресия, в която ти визуализираш една благоприятна структура на развитие на събития, обстоятелства и така нататък, е добре. Но да няма мечти, защото в мечтите има желание, а желанието е изкривяване. Има много хора, които като заспиват, мечтаят. И разбира се, не след дълго се провалят. Когато заспиваш, трябва да се заспива в молитвен дух, това е най-хубавото. А ако му е трудно на човек да заспи в молитвен дух, да заспи в прогресия, също може, но да няма мечти. Знаете ли, аз една прогресия 2012 година. А може да говорим и за различни неща, нали? Да. В една медитация направих прогресия. 10 години по-късно да се видя къде си. И какво се оказа? Че аз влизам в село Оснен Криводол и видях селото, още нямах представа, че ще бъда тук. Аз съм в София, с бизнес се занимавах. И в един момент, след точно толкова години, наистина се оказа, че съм тук и постоянно. А вижда как влизам в селото. Аз като бях 6-7 годишен, постоянно в прогресии виждах сегашните метално-стъклени сгради. И си виках, как може да има такива сгради? И беше ми такова. Но по-добре да не ви казвам какво наскоро съм виждал в прогресии, защото някой да не... Пък ако искате, зависи мнозинство. Ако... Може да кажете какво сте видяли. Колко голяма прогресия? Като... Добре, 16, благодаря. Колко голяма като период, ми кажете? Някакви години. Не знам колко сте видяли напред. Не, аз не казвам, че съм видял така леко. Много пъти съм пробвал. Над 10 пъти, тъй че... Кажете ми някакви години. 20 години. Кажете ми район. Някакъв. България? България, да. 50 години. Няма да има сухоземна... Той сега няма, но ще има изцяло водна граница с Румъния. С Букурещ, конкретно. И с Гърция също надолу. Само с лодки. Нищо не е фиксирано така или иначе, но аз ви казвам какво аз съм го изживял. Мога и други, ако кажете. Добре. Нищо. Кажете. Да. Не. Ама каква ви е целта на въпрос? Защото ако е само любопитство, то... Да, ама не, аз в началото това казах. Ако е умствен въпрос, ако е от сърце, ако е от душа. И отговора резонира същия, като ехото в планината. Може да се стресира от това. Чисто лично преживяване, в смисъл, Не, защото ако влезеш истински в прогресия, там няма лично. Няма лично. При регресията има лично и там е проблема. По-добре да продължим с другите въпроси. 16 ли след? Да. Добре, аз мога да попитам, като сме тръгнали за регресия, семейната констелация, как е в момента?
По принцип, човек трябва да преодолява всички натрупани кармични възли чрез преобразяването на самия себе си, чрез чисти действия, които да извират от неговата същност и чрез само единствено чисти действия и любов към ближни, нали, роднински кръг и така нататък, могат да разплетат някакви кармични възли от миналото. Всички практики, подобно на регресията, които са свързани с тук връзки с предците и така нататък, защото тя ги правеше, това е изключително опасна практика, защото тя активира на астрално ниво заминалите и на практика може те да те повлекат и да ти изчерпат голяма част от енергията и нищо да не решиш, а да застинеш ако имаш време за губене, ходи на семейни констелации. Аз не искам никой да ми одобрява въпросите. Аз съм казал, че говоря искрено, пък... А кои практики или методи, 17 или колко, са най-така подходящи според теб, най-окей за всички сумарно, обобщено? В Пловдив имахме едно събиране преди 2 месеца, имаше същия въпрос. Практиката на словото е най-висшата практика. Практиката на чисто слово. И заради това всички велики духовни учители показват тази практика. Практиката на словото, тя е като мярка. И не случайно Христос, нали, в началото без словото. Словото като принцип, тъй като чрез... Ако придобием пълен контрол на словото, ние може да си спестим доста от усложненията в живота, така да се каже, и да отпаднат други нужни практики. Нали. Иначе, ако трябва да споделя моя лична опитност, аз имам общо взето 3 практики. Едната е, представям си духовен учител от Египет, голям духовен учител. Представям си го като образ, така имам си скулптура негова. Сега и си представям над него едно слънце, което свети. И постепенно си представям това слънце как навлиза вътре в мен, докато го гледам. По гръбначния ми стълб, така, тук към слънчевия сплит. И просто нито въпроси, нищо, просто едно естествено слънчево сливане с това. Примерно това е едната практика. Да кажем, през няколко месеца имам и друга практика. Избирам си определен конкретен пасаж от слово на, да кажем, на Христос и го повтарям много пъти, много хиляди пъти. Докато заспивам го повтарям, докато каквото и да правя да го повтарям, и то винаги ражда нещо. Аз не съм привърженик на външни такива групови практики, защото груповата практика смесва различни енергии и понякога е опасна. Не винаги, но понякога. Трябва да са много синхронизирани хората, за да има една ефективна и неопасна групова практика. Дали отговори? И трето още нещо. 3 казах. Да. Кое? 3 казах. 3. Ако искате да го споделите. Да, Сяда се в поза така на стол, египетска поза се нарича, с прави крака и просто постоянно започваш да си представяш с затворени очи навътре, с бавно дишане, как навлизаш навътре в себе си. Но постоянно навътре и трябва да се достигне в тази практика до един момент, в който дори забравяш, че правиш практика. Просто забравяш, че я правиш. И последния път, когато успях да я реализирам истински, беше преди 1 година, защото не винаги става. И даже се сепнах, като се върнах обратно. Тя така е много хубава, защото изчиства умствеността и менталността изцяло. Без никаква представа. Никаква представа, нищо не виждаш, абсолютно нищо. Просто пълна нула. Но... Много въпрос е съхранен в една дума като семка. И думата е дъното. Да. Не случайно фамилията на учителя, земното име е Дънов. Преди 2 седмици търсих в интернет дали има други хора, които се казват Дънов и няма. Дънов означава, че от дъното трябва
изпили всички предубеждения и криви вярвания и всичко и да започне наново тази семка да бъде поставена в една нова почва, за да израсте наново и да даде истински плод. Заради това е от дъното, защото човека през хилядолетията е натрупал много предубедености, много създал се, както пише в свещените книги, много фалшиви богове. И затова трябва от дъно. А пък има и друго тълкуване. Не само от дъно, а и до дъно. Нали? Горчивата чаша, като дойде часа за горчивата чаша, трябва да спиш до дъно. Иначе няма преобразяване, няма навлизане в най-високите степени, както го показа Христос. Защото ако ние говорим за себепознание и дори нашия слоган на Портал 12 път към себепознание, себепознанието е само до така нареченото пето тяло. А Христос показва, че има още две степени нагоре, до седмото, което е Възкресението. А пък от Елеазар Хараш знаем, че има и над седмото, има доста нива. Тоест, а чашата се пие между петото и шестото, което означава пак до дъно и така. Но в крайна сметка думата дъно е уникална, защото тя в началото започва с една стабилна основа на дъто, с връх, който сочи към единния Бог. Дъто, знаете, че не е случайно, нали, я махнаха от езика, специална буква. Ното е моста, който трябва да направиш към единството, което е ото. Ото или нулата, или нищото, или великата пълнота. Това е думата дъно. Кръга. Кръга, който в същото време съдържа всичко в себе си и нищо. Ама не е за всеки, нали? Между другото, като бях преди 2 седмици на Рила, сънувах голяма част от учениците на учителя. Първата вечер не можах да спя в палатката, се въртях най-много 1 час да съм спал. И много странно наблюдавам ги, всичките облечени с дрехи, които половината са бяло, половината черно. Преди 7-8 години така имах едно мистично изживяване с учителя и там едни от най-приближените му ученици бяха чисто бели дрехи. Ама светлина. Той беше също с бели дрехи, но не светлина, свръхсветлина. Просто нещо сияние страхотно. Зад него имаше цял отряд, множество, безброй. Всички с чисто черни дрехи. Само един познах, аз съм го разказвал това, цар Борис. И понеже само него познах, другите интуитивно ги виждам, че са мъртви. Но викам, ти какво правиш тук? Зад учителя. И той ми вика, аз съм чирак на учителя. И връщам обратно сега преди 2 седмици. И всичките облечени, и там, където се провежда така наречената лятна духовна школа, всички облечени с бяло и черно. И викам, хора, нали, като не с изречение, викам, ви защо сте тук? И нищо. Никой нищо не ми казва, само едни такива седят и искаха да разкажат, че са там. И аз сега го разказвам за първи път така публично. И много хора им гледам отблизо лицата и всичките ги усещам, че са, нали, заминали. Даже една баба ми направи впечатление с една пристилка. Така. И викам, боже, тази жена, що е с такава пристилка? Оня ден Таня ми показва снимка. Тя готвачката горе на изгрева. И аз се познах веднага, като видях на снимката. Никога не я бях виждал преди. Същата със същата пристилка. Защо са всички там? И в самия си сън почнах молитва, учителю, защо са тук всички тези ученици толкова много. И просто е така, като изречение. Защото те не спазиха правилата на окултната школа и съм ги заключил тук да продължават да се учат уроците чрез тези, които са в момента тук. И аз казвам, къде са истинските ученици? Никакъв отговор. Изобщо не нямаше. И тая дуалност, бяло и черно, прекалявам с времето. И тази дуалност, бяло и черно, тя преобладава в учениците в момента и тя трябва да бъде преодоляна и да няма смесено добро и зло, светлина и тъмнина и така. Затова стана едно изсрутване, нали? Това срутване, когато стана, оттам излетяха черни птици.
черни птици. На Рила на 18-ти, докато се танцува паневритми и се пее Аум, става срутване на една скала на Близнака. И на снимката се вижда как формата на срутването е едно черно сърце и от него излитат черни птици. Това означава, че в близко време ще има много сериозни провокации срещу братството, това външното, тъй като трябва да се раздвижи застой. Те започнаха между другото вече. Веднага. И тепърва ще има хора, които се инфилтрират в братството, за да, както каза Елеазар, аз му го разказах това и той каза, за да се извисят извисените и за да се отстранят недостойните. Мислиш ли, че може да бъде използвана тази наивност и желание и стремеж към доброта на, нека да ги наречем духовните хора, условно ги наречем, всички, които имат интерес към окултното, към... Разбрах. И мислиш ли, че това се прави в момента от хора в страната? И можеш ли да назовеш някой от тях? Значи първо стремежа ни трябва да е към доброта. Защото доброто е едната страна на монета. Стремежът трябва да бъде към истинност и към любов. Това, което показва Христос, всички велики учители. Когато ти се стремиш към любовта и към истината като принципи, доброто е истинско добро, не е лицемерно, не е като тези там гордостта. И злото не е зло. Защото плодовете, които може то да даде, както тези са черни птици, ще дадат добри плодове, но братството ще мине през страшни сътресения. Имена за кое? За такива, които... Какво? Които използват... Аз се нареках по-скоро невинност даже на хората, които са... Тя не е невинност, а е наивност и понеже те това са посяли и в пътя на себепознанието, за да вървиш истински, трябва да имаш готовност за саможертва, за жертва, да жертваш и ежедневно да си готов да реализираш промяна. И тъй като повечето търсят увеличаване на енергията, личната сила, връзка с всякакви асоциации на егото, и не само на егото, а търсят външни блага. Истинското благо в духовния път, това не е външно благо, това са вътрешни духовни диаманти, духовни съкровища, които се разкриват, когато има едно безкористно търсене и заради това всички, които имат користия в интереса си към окултното, духовете ги пращат, даже не самия Бог. Бог изобщо... Духовете ги пращат при такива, които са, така да го кажем най-меко, духовни лицемери. Има много такива и трябва да ги има, защото пък иначе тези хора... Иначе по кръчмите, нали, то е едното и другото. Защото пък сега са напълни с духовни кръчми, нали, пълно е. Духовни ретрити, духовни кръчми, нали, то препълнено. Какво ще кажеш за възпитанието на децата? Кое е най-важното? Значи, възпитанието, първото нещо, което всеки отговорен родител трябва да възпита, е да възпита децата в това да съзнават, че всичко е живо и че всичко има, тече Божията сила, не енергия, сила, че всичко е духовно, да възпитат децата на молитва, на молитвен дух от малки и да ги възпитават чрез практики, децата, практики, които разрушават егото от най-малка възраст. Тоест, практики, които не подхранват, а разрушават егото им. Тоест, когато много дадено дете иска нещо, ти да му покажеш, че си способен да му го дадеш, но да не му го дадеш. За да може то да се зароди в него желание само да го извоюва, да пожертва нещо в себе си, за да го има, т.е. да го изстрада. И всяко нещо, което е изстрадано, е истинско. Иначе едни глезени деца, които после няма да оценяват благата, които ще имат в живота си.